Корупционни практики, конфликт на интереси и административно обслужване са трите области, които са проучени при директно анкетиране в Шуменска област. Само 8% от участвалите смятат, че корупцията съществува в администрацията, но пък 70 на 100 от тях са били преки свидетели. Повечето обаче не са предприели нищо официално, а дело не е завел нито един. 82% от администрацията смятат, че техните услуги са на отлично ниво, като около 2/3 от отговорите свързват добрите административни услуги с личността на администратора, докато останалите около 35% свързват качеството на административните услуги с организационни причини. Относно корупцията в администрацията, оттам посочили, че при тях съществуват добри механизми за борба с нея и няма съдебни искове срещу тях. При насрещна проверка от извършващите анкетата се оказало, че в Шуменска област се водят 8 съдебни дела срещу служители на администрации. Такива обаче са завеждали рядко, основно от мъже и то живеещи в областния център, сочат още данните от анкетата. Динамиката на обществените отношения не корелира с тяхното очакване за решаване на спорове с администрацията през съдебния способ. Съдебният способ е дълъг, скъп, многоинстанционен и до голяма степен и с несигурен изход по редица причини, не толкова като качество на правораздаването, колкото като качество на правната рамка. Знаете, че тя е динамична, често се променя. Анкетното проучване е на тема «Откритост и прозрачност в работата на общинските и областната администрация». Целта му е подобряване на административната дейност и възстановяване на усещането за справедливост. Финансирана е от Европейския социален фонд.